вече към втората част на нещо издание на Бизнес Дейли. Сменяме изключително рязко темата. Поли Арнаудова ни гостува, която е създател на SoulU. Здравейте, добре дошли. Здравейте, благодаря. Радвам се, че сте тук. И аз винаги в началото казваме няколко думи по отношение на компанията, бранда и изобщо позицията, от която гостува нашия гост. Няколко думи за SoulU. Ами, SoulU е посветена на начина, по който се обличат хората. Като фокус е, идва и от името, техния стил, който съответства изключително много на тяхната автентичност и на тяхната истинска същност. Тоест, не гоним тенденции, не гоним какво е модерно, а гоним стила им да е тяхно истинско и естествено продължение на това, което са, на това, което те са самите. Как се насочихте към тази тематика, защото специфично е, не съм сигурен, аз с абсолютно сигурност не съм експерт в темата, но имам усещане, че така българите в последните няколко години, да, може би има сериозно развитие, но генерално може би не сме нацията, която много обръща внимание на тези детайли. Поправете ме, ако греша. Ми, различно, има хора, които много държат на това как изглеждат, имат усет, замислят се, и има други, които си казват, абе, това не е изобщо от значение, то е важно аз какъв човек съм. Но винаги има значение, защото първите 4 секунди от това, когато срещнем някой, всъщност правим първото си впечатление. Това е много, много малък отрязък, с който оттам нататък създаваме някакво предварително очакване и впечатление от другите. И нямаме втори шанс. Втори шанс за първо впечатление нямаме, да. След това трябва много упорство да използваме, за да променим това отношение и пак ако от срещната страна ни даде шанс. Защо не тенденциите, а SoulU, т.е. ние самите? Ами, как стартирахме, попитахте в началото. Да. То е много дълъг път, но като цяло дълго време търсих нещата, които нещото, което да правя, което да включва всичките ми интереси и качества. И дълго време наблюдавах, че всъщност, когато се обличам с някакъв определен стил дрехи, въпреки че ми стои добре на фигурата и на тялото, нещо в поведението ми се променя. Аз се чувствам по различен начин, походката ми се променя, отношението ми към хората се променя. И това ми стана много любопитно и много интересно и продължих да дълбая в тая насока. И се оказа, че има огромно значение от това какво носим, не само как влияем на другите и как ни възприемат другите, а как влияем на самите себе си. Какво казваме на самите себе си с дрехите, които обличаме. Говорим за цветово, стилово всичко. Или комбинацията абсолютно, от всичко това? Абсолютно всичко, да. И все пак тенденциите, защо да не наблегнем на тях, а сте избрали да наблегнем на това, което някакси е нашето вътрешно аз. Защото тенденциите, те не кореспондират винаги с нашия начин на живот, с излъчването ни, с психиката ни и някой път, когато се водим само от тенденцията, може да изглеждаме нелепо. Сякаш сме си сложили някаква маска. Това се получава. Има някаква неестествена несъвместимост между човека и това, което носи. И за мен е много по-важно и това, което виждам от работата с клиентите и с себе си, че дрехите, те трябва да са нашата втора кожа и те трябва да са това, което сме ние. Аз в предварителния разговор споменах, че ние сме бизнес предаване, mm-hmm. т.е. стилът е много важен за хората, mm-hmm. които развиват каквато и да е предприемаческа дейност. Те отворени ли са поне на ниво България, това, което ви имате като впечатления по отношение на така, промяна на своята визия с цел, разбира се, постигане на по-добри резултати и чувства на своята кожа и всичко, което и вие споменахте. Mm-hmm. Ами, тази година имах удоволствието да бъда част от 30-те селектирани кандидати в предприемаческата програма на Българска асоциация на лидерите и предприемачите. Able, да. И там се запознах с огромна част от предприемачите в България, хората, които развиват доста сериозни бизнеси, които са минали през стартъпи, продали са бизнеси и така нататък. И да, определено за тях е нещо
ново, някои са се замислили. Може би неестествено. Неестествено, да. И да, когато се запознахме, започнаха да ме разпитат, добре, сега кажи ми, на мен какво ми отива? Винаги първият въпрос. Това е първият въпрос, със сигурност. Да, да. И другото е, как така започна да се занимаваш с това? Всъщност, наистина, по отношение на на визията, какви хитринки можем да кажем? Има ли някакви неща, които генерално работят за всички хора? Има ли такива, които определено биха могли да бъдат съвети успешни за абсолютно всички? Или всичко е строго индивидуално? Има, разбира се, такива, които важат за всички, като да речем, много внимателно трябва да подбираме стила на аксесуарите и на дрехите, да не са от твърде различни, особено ако говорим за бизнес среда. Да не използваме повече от три цвята, освен ако не сме изключително умели в това да създаваме цветна хармония. Може да изпаднем в другата крайност, ще станем доста нелепо. Крайност, да. Другото, което, нали, масовото се наблюдава, е, че изпадаме в една такава монотонност и шаблонност. Имаме си едно нещо, което работи, и само това ползваме. А това проблем ли е всъщност? Ако е работещо? Ако е твърде еднообразно, за мен е да. Прино винаги бяла риза. Прино за мъжа. Да речем, това или е... независимо от повода, се появяват в сако или в сако и риза. И това създава една такава стерилност у хората. И добре е да се има предвид и все пак събитието, на което отиват. Какъв ранг е, за да се знае точно какъв да бъде дрес-кода. Колко може да се добавя доза екстравагантност, защото сега в последните години поне на мен ми прави впечатление, особено примерно по отношение на мъжете, много се използват странни цветове, ако мога особено така да ги определя. Ми, да кажем, чорапи, включително сака, странни така, шаки на ризи, подобен тип елементи, но да, чорапите са може би най-емблематични към момента. Да. Това доколко е окей, доколко е работещо и така някакси тази доза екстравагантност не е ли в повече на моменти? На моменти може да се прекали с нея и трябва да се внимава. Наистина много-много зависи от събитието. Зависи и от човека. Има хора, на които просто тая муничка доза е като лека подправка, която само допринася за тяхната личност, и при други има точно обратния ефект. За мен, ако е много строго бизнес събитие, не е редно да се прави дори това с елемента на интересните чорапи. Вече ако не е чак толкова строго официално, би могло да се, да се допусне. Другото нещо, което наблюдаваме, че с цел да са по-интересни и мъжете, и жените, слагат някои от тези цветни елементи, обаче пък това може да разваля пропорциите на тялото им. И понякога вместо ефект се получава дефект. Така че за мен най-важното е хората да знаят всъщност кои са им най-добрите характеристики и черти и как да подчертават тях и как да ги използват като ресурс. Като казахте пропорции на тялото, сега като че ли има една глобална тенденция, това нещо по отношение на, така, на нашите пропорции, някакси да го неглижираме и ние всички да бъдем ние самите, т.е. използвайки всякакъв тип универсални дрехи, без значение това каква е нашата фигура. Това нещо, доколко се приема адекватно в, така, в България и всъщност има ли нещо, което ви притеснява в тази насока? Имам предвид следното, ако да кажем физиката ни не е много, така, не е много фит, съответно дрехите, които използваме, някакси не прилягат към нея. Това проблем ли е? За мен зависи пак много от човека и много от ситуацията. За мен начинът ни на обличане трябва да ни кара да се чувстваме максимално красиви, максимално добре. И ако някои от тенденциите или неспазването на пропорциите ще е в по-голям ущърб, отколкото ако ползваме нещо, което да ни направи да изглеждаме и да се чувстваме по-добре, не виждам лично аз смисъл. Споменахме за хитринките, тези, които можем да използваме, а всъщност кои са най-големите грешки, които се допускат и това, което на вас ви е направило най-голямо впечатление в негативен план? Първо да кажа, че имам много-много впечатляващи мъже и жени, които наистина много добре умеят да се обличат. Това, което съм забелязала,
обувките при мъжете са голям проблем. Те някак си остават доста често неглижирани, а всъщност можем да сме много семпло облечени и само смяната на обувките, това и при жените, и при мъжете, да направи визията ни прекрасна или да я съсипе, в зависимост от това какви са. Като качество, като чистота, ако щете, като стил, като цвят, като всичко. Също, ако не са добре подбрани аксесуарите за самите дрехи, да речем, много строго официален, много строго официален стил с раничка или с някакви обувки, които изобщо не са подходящи, има го и обратното, много спортен стил, изведнъж една чанта, която е супер официална, нали? И то е така, вади очите директно и си чуеш, добре, сега защо? Другото, което се вижда доста често като грешка, са прекаляването с бижута и натрупването на много, много видове. При мъжете пък те не използват аксесуари или по-рядко използват или не знаят как да използват, и това е една такава за тях по-деликатна и непозната тема, но всъщност има какво да се направи при тях. И друга честа грешка, която наблюдаваме, някой да се появи на формално събитие много официален и да е единственият човек такъв. И понякога това може да се направи нарочно с някаква цел. С идеята да изпъкне. С идеята да изпъкне, но в повечето случаи не е се това. Се оказва проблем. Да, не е това идеята. Не си добре, със сигурност. Ако може да сравним България спрямо други държави, вие следите тенденциите изобщо и глобално, ние доколко имаме интерес всъщност към тематиката? Стил, добро обличане и всичко свързано с нея. Ами, всъщност доста голямо, ако се сравняваме с Германия и германките в частност, да. Нали, ние сме много-много над тях. Ако се сравняваме с Италия, не можем изобщо да ги догоним. Там няма мъж, който да не е облечен добре, нали? Защото тук сме свикнали повечето жени да виждаме, така че са облечени добре. Докато там не само жените, но и всеки мъж има огромно отношение към дрехите. Когато те си избират обувки, им от минимум минават през 4 магазина, преди да са абсолютно сигурни, че това са най-добрите обувки за тях. Докато тук, в повечето случаи, мъжете не обичат да пазаруват. Не им е приятно, смятат го за тежко задължение, което знаят, че е важно. Един тук седи на масата, един подобен случай. Да, много добре разбира за какво става дума. Да, повечето мъже наистина са така. Да се върнем на SoulU. Да. Как планирате бъдещето и всъщност целият проект, който сте изградили, в каква посока може да го развиете допълнително? Ами, за сега предпочитам, за това честно казано, да не говоря. Имам някакви идеи, които за себе си имам такова отношение, че ако нещо го изговоря, то все едно вече е станало и си изгубвам мотивацията, затова предпочитам да си го запазя. По отношение на Able, споменахте, че сте били част от програмата, между другото, адски много успешни хора са минали оттам. Всъщност, какво ви даде тази програма по отношение на вашия проект? Ами, много, много, много неща. Аз съм завършила икономическа дисциплина в университета. В рамките на тези 2-3 месеца, когато беше програмата, аз научих повече ценни неща, отколкото за всичките години в университета. Докоснах се до невероятни хора, лектори, амбициозни млади предприемачи, тепърва прохождащи. И това е едно страхотно място наистина за всеки, който би искал в някакъв етап от живота си или вече се развива в някаква бизнес насока. Уникално и несравнимо е, защото се докосваш до хората, които са минали вече през това, направили са всички грешки и знаят точно къде да фокусират погледа. Това, което за мен, което най-много се промени, е, че допреди това страшно много обмислях нещата. Кое е най-правилното? Това ли е да направя, онова ли? Докато в Able се научих, че трябва да се тества и да се валидира. Да. Колкото се може по-бързо, колкото се може по-просто и лесно. Иначе влизаш в една спирала, в която постоянно се питаш дали това е удачно или не. Да, и винаги се опитваш така да го измислиш предварително, но никога не можеш да го измислиш предварително и затова просто трябва да се опитва. Отново за финал да споменем защо е важно да изглеждаме добре. Не само чисто визуално. Това, което аз
Защо е? Защото в повечето случаи хората имат невероятно красиви качества и не си ги ползват. И това е, той е грехота, както се казва. А важно е, защото винаги красотата привлича погледа, симетрията, независимо дали в фотографията, в интериора, в екстериора, винаги това ни привлича вниманието и защо да не го използваме за себе си. Така или иначе живеем в такъв свят, в който сме в града страшно много и по нещо трябва да разкажем за себе си с влизането си. Благодаря много, Поля, на удова ни гостува. Една кратка пауза и след малко към следващата тема.